Уважаема администрация, уважаеми гости на сесията, госпожа Бистра Иванова и аз, Марциян Янакиев, сме избрани от граждани на квартала ни да предоставим пред вас нашите мотиви против зелената зона. Първо, накратко да проследим хронологията на събитията от миналата година до днес. През 24-та година, след като започна поставянето на маркировка в квартал Чайка и след като научихме, че ще се въвежда зелена зона, ние, жители на квартала, се събрахме на протестен митинг. На следващия ден, 1 юли 24-та година, напълнихме същата тази зала и тогава кмета Коцев заяви, че зелена зона няма да бъде пусната в действие, докато не бъде постигнат справедлив консенсус между общината и жителите на Чайка. На 6 октомври тази година ние разбрахме, че след 45 дни предстои въвеждане на зелената зона. Веднага се събрахме домоуправители и граждани на квартала и предприехме следните действия. На среща с БНТ в квартала изразихме недоволството си от действията на общината. На тази среща присъства и заместник кмета Коев, от когото научихме точната цифра на подготвени места за целия квартал, а именно 2800, което означаваше драстично намаление на досега използваните места за паркиране в Чайка. Сформирахме инициативен комитет, подкрепен писмено от близо 1000 души от квартала. Бяхме на среща с кмета на район Приморски, от когото разбрахме, че той не може да ни съдейства за спиране на зоната. Организирахме протест, на който жителите на квартала протестирахме против въвеждането на зоната пред медиите и други граждани, като спонтанно излязахме на булевард Княз Борис. Няколко дни по-късно, в приемния ден на изпълняващия длъжността кмет, бяхме в общината и чакахме 2 часа в фоайето, за да бъдем приети от него, но получихме отказ. Нали така, господин Петев? Изпратихме възражение с подписите на над 350 граждани до вас, общински съветници, до кметовете, до омбудсмана на републиката и областния управител. Именно с подкрепата на омбудсмана на 16 октомври успяхме да получим среща с изпълняващия длъжността кмет Попов и заместник кметовете Китипов и Кирчев, които също са тук. На срещата ни обясниха, че от предното управление на общината е взет заем от 15 милиона, които ние трябва да връщаме и поради тази причина няма как зоната да ни тръгне. Цитат. Получихме на официалната страница на общината във Фейсбук съобщение, че сме стигнали до договорка и приемане на зелена зона, което беше лъжа. И затова все още не сме получили публично извинение. Вечерта на същия ден стотици жители на квартал Чайка се забрахме на втори протест и изразихме отново категорично несъгласие с въвеждане на зоната. Бяхме поканени в комисията по обществен ред тук в тази зала, за да разглеждаме все по-назряващия конфликт. Докато изразявахме нашите съображения, обърнете внимание, в същото това време заместник кмета Попов е публикувал заповедта за преждевременно въвеждане на зелена зона с задна дата, с 30 дни по-рано, зад гърба на гражданите и общинските съветници, при това с предварително изпълнение. Всичко това намираме за възмутително и много непочтенно, господин кмете. След всички тези несправедливости сме се застанали днес пред вас да изразим последни 2 изречения. Господин председател, последните изречения. Моля ми, не ви прекъсвайте. Така, след тези несправедливости сме се застанали пред общинските съветници, за да изразим нашата позиция и да поискаме да ни подкрепите с отмяна на заповедта на изпълняващия длъжност кмет и незабавно спиране на зелена зона. С 2 думи. Общински съветници на град Варна, отменете решението за изменение на наредбата за организация на движение относно зелената зона и призоваваме кмета да си отмени заповедта за зелена зона. Господа, 92 минути да.
Накратко трябва да говоря, затова направо тръгвам към изложението на нашите мотиви. Вече 2 пъти писмено и пред вас сме ги изложили, но ще ги повторя. Първо, нашия квартал Чайка е жилищен квартал. Казвате, че той е част от централната част на града, но не е така. В този квартал ние не се разхождаме, не пиеме кафе, ние отиваме да спим след работа. В този квартал има 90% жилища. Той е натоварен преди всичко нощен и вечер, не през деня, както е в синята зона. Казвам го, защото се правят асоциации между синята зона и зелената зона. Няма такова нещо, това са две коренно различни неща. Хора, разчертаните за нас места са много по-малко от критично необходимите, за да можем да се приберем вечер в къщи и да паркираме. Каним всички вас, елате вечер в нашия квартал, вижте каква е ситуацията и ние ви питаме къде да спрат всички коли, които не са на разчертаните места. Те не могат да полетат във въздуха. Планирали сте 2800 места за нашия квартал, в който има 5912 жилища. Броили сме и по кадастралната карта. 5912 жилища с 10800 правоимащи, по думите на господин Китипов, 2 пъти ви каза онзи ден на срещата. 10800 правоимащи. Това е без туристите, без приходящите, без работещите в квартала, без тези, които имат гаражи. Тази лудост с паркирането трябва да се промени, не може така да продължава повече. Така, значи, сметнахме, че има 4000 автомобила в нашия квартал. Вие ни предоставяте 3000 места. Къде да отидат другите 1000 автомобила? Питаме ви. Нататък продължавам. Няма изготвена експертиза, като тази на МОТ Макдоналд, за зелената зона. До момента не сме видяли да има такава, няма анализи, няма заключение, няма предложение. Екстраполира се директно от синята зона към зелената зона и точка. Ние не сме съгласни с това нещо, искам да видим къде общината е анализирала нашия проблем, какви места е подготвила, защо ги е подготвила и какво е тяхното предназначение. В наредба номер 2 също така е предвидено да има поне едно парко място на жилище. Казвате ли, че правилото за едно парко място важи само за новите сгради? Ние не мислим по този начин. Първо, искаме да се обърнем към вас с призива: спрете това безумно застрояване, не само в нашия квартал, в цяла Чайка. Тук беше главният застроител господин Бузев, главният застроител на нашия град. Превърна се в едно гето. Искаме това нещо да спрем. Искаме строителите да предоставят паркоместата на хората, които живеят в сградите, не да ги продават. Защото по този начин се увеличава проблема с колите, които спират на свободните паркинги в града и в квартала съответно. Друго. Липсва подготовка за въвеждане на зелената зона. Юридически и технически 2 пъти го повтори господин Балабанов и останалите общински съветници, господин Раличков, господин Григоров, всички те се съгласиха, че липсва такава юридическа и техническа подготовка. Накрая, в генералния план на град Варна, който е много под голямо съмнение дали е валиден, дали не е валиден, тук ще спориме в съда, Чайка не е включена като зелена зона. Господа, остана ми няколко думи. Чуйте ни, ние не желаем зелената зона. Казвате, че сте планирали, за да ни бъде по-добре, да направите квартала по-добро място, но всяка вечер на нашия паркинг има 10-20 автомобила пред нашия блок, които са извън разчертанията. Не защото хората не искат да спират на разчертанията, защото няма къде. Вие трябва да отмените въвеждането на зелената зона и това е ваш дълг като хора, дошли тук да служат на обществото. Призоваваме ви да отмените всички наредби, които сте приели през 2022 година и по този начин да не въвеждате зелената зона за нашия квартал. Не на зелената зона! Ние сме отново тук, за да бъде чут нашия глас, а то е за отмяна на зелената зона, която буквално тормози хората и не им позволява нормален начин на живот. Отговорността за това е ваша. Благодарение на нас и на хората отвън, вие вземате тези позиции. Благодарение на нас и хората отвън, вие сте тук и получавате заплата. Ваш дълг и задължение вие да защитавате и представлявате нашите права.
Ето за това. Моля всеки един от вас да застане с лицето си пред нас и да каже по какъв начин вие ще защитите нашето искане, нашето право. И още нещо. Един въпрос към господин Попов. Господин Попов, защо не присъствахте последния път на нашата среща тук, когато разглеждахме въпроса във връзка с зелената зона? Избягахте от отговорност. И по този начин вие показахте вашата несъстоятелност да изпълнявате тази функция и невъзможност да вземете решение. И втори въпрос към вас. Защо подписахте зад гърба ни тази заповед, докато ние бяхме тук с комисията и дискутирахме зад нашия гръб и зад гърба на общинските съветници? Благодаря. Няколко пъти нашето искане се спомена доклада на Макдоналдс. Трябва да има очи да застане при хората. Много ви моля, важно е, защото аз видя време да прочета този доклад. Ще започна оттам. Когато стана трагедията в Елените, основната тема, която възникна като тема за дискусия е имало ли е там речно дере или е нямало речно дере. Ние се намираме в много близка ситуация в момента. Тоест, квартал Чайка бил е включен в анализ за възможност за съществуване на зелена зона или на базата на едно механично прехвърляне на доклад, наречен Стратегия за паркиране във Варна от декември 2014 година, е направено едно механично копи-пейст. Ако, защото ние не намерихме до момента или някакъв свръхсекретен доклад, как е изготвена тази зелена зона, ако общината няма такъв анализ, общината има проблем. Защото доклада на Макдоналдс е направен много съзнателно. Той е направен за цялата централна част. В него няма нито една дума за крайни квартали. Всичко говори за централна градска част на град Варна. Основната презумпция в доклада от 2014 година е да не се насърчават кратките пътувания с лични автомобили в градския център. Да не се насърчават пътуванията с автомобили в градския център. Ако общината няма този доклад, направен през последните една година, имате проблем. Защото в такъв случай, когато падна хотел Негреско, стана ясно, че той е построен върху речно дере. Ако се окаже, че вие нямате подобен доклад, общината може да падне като хотел Негреско. Окей? Няма да се занимавам с общи приказки, просто с нощи седнах да смятам. Числата са нещо, което много обичам. Значи в малкото каре, което сме част от 8-6, имаме 1452 апартамента, не жители, апартамента. Имаме 355 разградени места. Много интересно съотношенията се учат в 6-ти клас. Съотношението е 4,01. Искам да попитам искам да го попитам. Да, искам да бъда чута. Да, искам да ви попитам. Вие на гладиаторски двубой ли ми справите? 4.01 е съотношението в брой апартаменти. Извинявам се, господин Димитров, лично към вас, защото вие обичате да стоите. Аз не съм да ви На микрофона говори. На каре с размери 20 и на 17 са разположени, извинявайте, по-малко от 12 автомобила, заради грешно проектиране.
Ако тези неща, това е просто частен случай. А много от нас под нашата подзона са такива. Тоест, ако искате да въвеждате такова нещо, не е ли редно, сложите маратонките, да го обиколите, да видите колко места могат да бъдат осигурени. Тогава вече да говорим конструктивно. Какво е това картелия на градско пространство? Добре да знаете ангажимента на всеки. Разбирате, кой какво обича. Не, аз казвам, че извинявам се. Не, защото отиваме в лични нападки. Това не може да технически да разберете, че не можем да губим градско пространство. То трябва да бъде максимално оплатено. 9 на 17. Айде да го разделим на габаритните размери, необходимите изграждане на коридор парк място за грешно проектиране. Елементарно, един вход, един изход се събират много повече автомобили. А такива в нашата подзона са много. 1 квадратен метър страни, който е достъпен, с който спорим с строителите, задоволяващите парк места, трябва и отрязки сумарно квадратен метър. Смятам, това е глупо, мъжете решават проблеми, мъжете не ги създават. Толкова много граждани, но аз ще задам следния конкретен въпрос към общинската администрация с огромната цел, която има в момента, да се получи диалог, а не да става монолог, защото така, когато е монолог, няма да се стига до никакво решение. Уважаема администрация, обръщам се към вас. Разбира се, ще спомена и господин Коцев, няма как да не го спомена, защото в неговата предизборна кампания ще припомня, че той заложи на няколко неща ключови, възлови за града. Така редно да се прави в една предизборна кампания. И едно от нещата беше така наречените буферни, или както искате ги наречете, паркинги. Сега в цялата оговорка, че Чайка не е краен квартал, уважаеми граждани, дай Боже всеки да живее в този краен квартал на Варна. Но питането ми е следното. Имаме ли възможност, уважаема администрация, за готовност, съмнявам се, но възможност, има ли проучвания правени от вас за изграждане на паркинги на територията на квартал Чайка, които да облегчат очевидния проблем на гражданите? Защото аз това го казах и в комисия, когато обсъждахме темата предния път, когато господин Попов не беше в залата, сега се радвам, че е тук. Сгрешено е според мен пътя, по който се върви към въвеждането на зелената зона. Вървим отзад напред. Първо я въвеждаме, после се опитваме да облегчим гражданите, които очевидно имат проблем. Редното беше да се направи обратното. Да се предложат алтернативни варианти за паркиране и след това да се въведе зоната. Въпреки всичко, въпросът ми остава. Имаме ли възможност да изградим такива паркинги? Правени ли са такива проучвания? Горе-долу да кажем къде са правени, ако са правени, за да може наистина да се получи един диалог и проблема да бъде решен. Защото едните да кажат просто не искаме зелена зона, другите да кажат не просто ние подписахме и ще има зелена зона, не е конструктивно. Дайте да видим, можем ли да намерим решение на въпросите. Благодаря ви. Тук съм като представител на 193 граждани на квартал Левски, които не желаят въвеждането на зелената зона в техния квартал. Конкретно се отнася за подзона 6. Понеже зелената зона не е само квартал Чайка, не е само подзона 7, а има още цели 6 зони и ние, 193 граждани на подзона 6 в квартал Левски, искаме платеното паркиране в жилищни райони, зелена зона, подзона 6 да бъде прекратено незабавно. Проблемът в паркирането в ЖК Левски е аналогичен този с ЖК Чайка. Паркоместата не отговарят на критериите по наредба номер 2 от 2004 година. Преброили сме лично над 4000 жилища в района и сме ги сравнили с кадастралната карта и има на лице преброени от нас около 1600 паркоместа. Как според вас ще стигнат тези паркоместа? Не съм жител на Чайка, подкрепям хората, защото
Това е въпрос на време, това да се случи в останалите квартали. И ще говоря само за блока, в който живеем. Понеже този проблем с зелената зона лично ме касае и всички, които живеят в блока. Тази сграда, блок 53, е 8-етажна, с 3 входа, с брой на апартаменти от 64. Може ли да изброим местата? Местата на този блок разчертани са 19. Да, 19 и едно инвалидно място, парк място. Така, искам да попитам 64 апартамента, как ние може да се съберем на 19 парко места. Защото прилежащата алея, също мога да ви я покажа, е заета, едното платно е заето от казани, т.е. контейнери за смет. Вижда се растителност, която също покрива част от пътното платно. Естествено, там не може да се кара, да се шофира, но е забранено да се паркира. Нали? Искам да попитам, ако извадим 19 места, защото инвалидното място смятам, че не може да се ползва. Не знам дали има в нашия блок инвалид. В крайна сметка, има ли някакъв анализ, който е казал, че можем да имаме 19 парко места на 64 апартамента? Това е, виждат са снимки от булевард Стамбулийски, където са паркирали хората неправомерно, защото няма къде да паркират. Така е блок 52, който е следващата снимка с автомобилите. Аз съм направил снимки от покрива на блока. Там има допълнително някои парк места, които са успоредно на самия блок. При нас няма такива разчертания. Тоест има дори разминаване в разчертанията. Блок 52, блок 53, блок 54 и блок 55 са абсолютно идентични, като на парко места, като зелени зони, като детски площадки. Нали? Това е моят въпрос. Как сте решили ние да се урегулираме сами на тези парко места? Много познати физиономии, дано да имаме и успех. Това нещо ще бъде. Искам само да вмъкна малко реплика към моят замишленик, който говореше за разчертаването. Предния път казах, не можах да пусна снимките, не знам поради това техническа причина, как много професионално са направени инвалидните места. Ако само се поразходите около пета гимназия, такива препятствия от тротуарите на училището преминават през еднопосочна улица и отиват в градинката, срещу тях е кошчето. Къде отива този инвалид? Някой въобще помислил ли е какво правят там? Аз не знам дали мислите за хората, но хората не са само тези хора, които могат да се движат. Не са само тези хора, които могат да ви плащат. Не са само тези хора, които са около вас. Коментарите на гражданите с картата и на ясната полицейска служба да отговорим. Аз няма да кажа нещо много по-различно от това, което споделих на срещата с гражданите. 12 милиона лева бяха използвани за рехабилитация на уличната мрежа. Това е записано в решенията, които е взело мнозинството в този общински съвет. Аз разбирам, че вие искате да търсите сметка за това, че подобно решение е било взето. Но търсете сметката на правилното място от правилните хора. Сега ние сме в ситуация, в която трябва да върнем този дълг. Този дълг ще бъде върнат за сметка на приходите в бюджета на община Варна. И да, това означава, че ще бъде връщан от вас. Ако са ви казвали нещо друго, че дълговете могат да се връщат. Ама вижте, така работят публичните финанси.
И ако някой ви заблуждава, че парите падат от небето, те не падат от небето, уважаеми граждани. Те падат през вашите данъци и вашите такси. Една от тези такси ще бъде таксата за зелена зона. Това е необходимо, защото общината трябва да връща дълговете си. Уважаеми господин Попов, специално към вас се обръщам. Вашето некадърно управление 2 години не знам какво прави, но няма построен нито един паркинг в Чайка, Левски или в която и да е зона от така наречената ви проект Зелена зона. Сега излизате и по най-безочлив начин обяснявате, че Чайки и Левски ще плащат зелената зона, защото вие сте гласували, вашата партия включително в този общински съвет, един огромен заем, който ще връщат нашите деца, които ние ще връщаме тези пари. От нашите банкови сметки ще отиват в общината. Нима ни казвате, че нямаме глас? След като сте на издръжка на този народ тук, събран, и след като виждате недоволството на гражданите, и след като сте извадили на тагана тук да ни колите и бесите и да се издавате заповеди в разрез с интереса на гражданите, вие сте се заклели да служите на този народ. Вие в момента служите на вашите банкови сметки. Те се различават от нашите банкови сметки. И от нашите банкови сметки парите идват във вашите. И вие 2 години не си мръднахте пръста, за да направите нещо, за да могат хората законно да паркират там. В един момент зад гърба на общинските съветници, които са ви суверен на вас, защото сме ги избирали ние, зад гърба на гражданите, които протестираха, зад гърба на цялото общество, защото го направихте тайно и полека, с една обява в сайта на общината, ние така и не разбрахме колко са изпратените имейли до вас. Не дадахте никакъв отчет. Това не е обществено обсъждане, а вие сте длъжен по закон да се отчитате пред гражданите. Ние не разбрахме какви пари са вложени за анализ, откъде са взети те. Не разбрахме как така едно решение на Общински съвет, което е през 22 година взето, се оказва законно по отношение на днешния ден, когато има вече взети решения на Върховен административен съд. Кой е генералният план, на който се основава зелената зона? Погледнете това общество в очите и му отговорете, откъде ще дойдат парите за тая зона? Кой ще плаща? Ние ли или вие? И защо потока трябва да е от нас към вас? Оставка! Некадърни сте! Оставка! Казвам, че гражданите си плащат таксата за паркиране по местоживеене. Те успяха да отделят 15 стотинки дневно, госпожа Костадинова. За това става въпрос за живеещите в зоната. И целият красив патос, ако слухате за подкрепа от общинските съветници за Възраждане, които също са гласували за зелената зона през 2022, гласували сте въздържали От 2020 година до 2024 година имаме разгъната застроена площ 2 милиона квадратни метра във Варна. Дайте една груба сметка да направим. 70 квадрата на апартамент средно, грубо, но 70,
това излиза към 29 хиляди апартамента. И тези апартаменти вървят с тези, които са ги закупили, с колите си и с желанието им да паркират. Затова не си позволявам да обвинявам, че някой вземал пари или не вземал пари, но че в момента има такова застрояване, на което не мога да си изкривя душата, има и търсене за тези апартаменти, защото доколкото знам се купуват даже на зелено. Това е общо взето, което искам да ви кажа. 28-29 хиляди апартамента вървят допълнително с около 30 хиляди коли минимум. Благодаря ви за внимание. И всъщност виждаме, че основно проблемът ескалира в Чайка, 6-та подзона частично, защото там беше финала на строителните дейности, които бяха оставени на новата администрация. И поради това 2 години, тук трябва да отбележим, че са минали и 2 години, в които не се е случило абсолютно нищо. В полза на гражданите. Трябва да отбележим, че липсват тук и 2 души. Единият, който липсва, е районният кмет, който от същата политическа сила. Той беше издигнат от ПП-ДБ. И той тотално липсва. Не знам каква е причината, но той според мен въобще липсва и от темата като цяло. А би следвало той да бъде всъщност човека на терен и на място, който в ежедневен диалог да изчиства всички тези недоразумения, незаглеждания, ами абсурди. И тук, че младият човек, който показваше 19-те паркоместа на 45 апартамента, какво повече да говорим, няма смисъл да си хабим времето. Ясно е, че към днешна дата тук няма готовност изобщо за въвеждане на такава зона. Обаче си задавам един друг въпрос. След като виждат този отявлен отпор от голяма част от обществеността, придружен с изключително явни доказателства, че не е домислено, не е донаправено, не е доразвито и така нататък, защото за 2 години можеха да увеличат драматично паркоместата в Чайка. Ако толкова е имало желание да се свърши тази работа. Драматично можеха да ги увеличат. Така че наистина балансът между живущи, жилища, коли и паркоместа да бъде адекватен. Обаче, виждайки цялата тази конфликтология, тази администрация след 2 години изведнъж се сети и много ударно, изключително ударно и рискувайки да отнесе всенародния гняв в кавички, упорито продължава да не отстъпва. И тук има няколко въпроса. Едното, разбира се, което идва на ум, така първосигнално, е желанието за противопоставяне, за някакъв конфликт, който да бъде използван, за да бъде отвлечено вниманието от нещо друго. Но по-скоро искам да ви разкажа една друга история. Тук другият човек, който липсва, е директорът на дружеството, което управлява така наречената синя зона, зелена зона. И той липсва. Поне не го виждам. Арнаудов, който апропо е съдружник на 2 общински съветници, които липсват пък от залата в момента от групата на ПП-ДБ. И в действителност, аз съм го описвал това многократно и в социалните мрежи, но тук има следният нюанс, ще ви го разкажа, се опитам схематично и накратко. Има синя зона. Софтуерът за тази синя зона изтече по някое време назад във времето. Ние тогава алармирахме. В крайна сметка беше подписано едно незаконосъобразно споразумение с определена фирма Хикс, ще я наричам, за да не ме упрекнат после в някакъв вид реклама, с определената фирма Хикс, която, забележете, пое ангажимента, след като те бяха изпуснали всички срокове, не бяха пуснали необходимите процедури в срок, обаче зоната щеше да спре и тогава тази фирма се появи и подписаха един анекс, с който фирмата щеше да поддържа зоната за 5000 месечно софтуер. 5000, запомнете цифрите. Впоследствие
беше пуснат конкурс, в който то целият батак е много сложен, но се опитвам простичко да ви го разкажа. Една фирма трябваше да изберат, която ще поддържа синята зона, една фирма, която ще поддържа зелената зона. Две различни фирми. При положение, че естествено, като имаш софтуер за синята зона и просто ще увеличиш малко броя паркоместа, нали, с малка разлика в тарифата, естествено, че може да се ползва един и същи софтуер. Но тази поръчка е за много милиони. Забележете, за зелената зона поръчката е за много милиони, това са по 50 хиляди, 50-60 хиляди, не знам точната цифра, нали, месечно за поддръжка, плюс 1 милион близо за изработка на нов софтуер. И представете си, кой печели този търг? Фирмата, която срещу 5000 лева обаче поддържаше преди това синята зона. И в момента поддържаме на действителност. Срещу 5000 лева тя печели търг, в който ще взима 50 хиляди месечно за поддръжка на зелената зона, плюс 1 милион за да разработи софтуер, при положение, че нейният софтуер е този, който работи в момента в синята зона. И забележете, че ще пропуснете цифрите. И близо 60 хиляди на месец ще получава, за да интегрира двата софтуера. Разбрахте ли какво ви казвам? За да интегрират единия софтуер на зелената зона с другия софтуер на синята зона, те се гласят да получават, освен 50 хиляди за поддръжка, освен парите за изработка, още толкова пари да интегрират собствения си продукт със собственият си продукт. Разбирате ли? И силно, знам, че е сложно, но се опитвам простичко да ви го разкажа. И силно подозирам, че голямото бързане в момента и огромната неотстъпчивост пред очевидните проблеми, които, нали, са генерирали, с абсурдните аргументи, че вие ще плащате някакъв заем и там всякакви други истории, всъщност почива в един друг интерес, който определено би следвало да е предмет на отделно разследване. Защото аз такова нещо не съм виждал. Ти да имаш синя зона и да обявиш отделна процедура за зелена зона, т.е. някакъв друг софтуер, а пък отделно ще плащаш близо половин милион на година, някой да ги интегрира двете неща помежду си. И от чудо към момента това е една и съща фирма. Разбирате ли? Благодаря ви. Виждам, че вие сте много учуден как така някой може да взима принципно решение. Как така народния гняв, гнева на тези хора, които ние уважаваме, но те представляват само част от обществеността, ние не се пречупваме, не започваме да кършим пръсти и не се съобразяваме с него веднага и да се откажем от решенията, които вече са взети. Не работи така при нас. Не работи. Слага се край на серийната безотговорност, която започна при вашето управление и именно за това е подписана заповедта за въвеждане на зелена зона и отказ от това няма да има. Айде бе! Айде бе! Нагъл! Айде бе! Много си нагъл, бе! Много си нагъл! Господин Попов, заместник кметове, господа общински представители. Защо избягахте, господин Попов? Този проект, Зелена зона, отново ви напомням, че той не е в полза на гражданите. Този проект конфронтира гражданите, затормозява ги и по никакъв начин той не подобрява тяхното благосъстояние. Той е абсолютно неприложим и отново ви казвам, безумен. Вие сте тези, които носите отговорност. Вие сте тези, които сте овластени в момента. И вие сте тези, които можете да го спрете без значение кога е започнал. Защото той е безумен. Много ви моля, вземете отношение. Чуйте гласа на хората. Хората са тук, дошли, напуснали работа, отделили се от времето, само и само да ви стане ясно за нещо, което говорим многократно. Настоявам всички вие с лицата си към нас
застанали. Да отмените този проект, защото вие имате силата да направите това. Този проект не е полезен за цялото. Ние не желаем построяване на буферни паркинги върху зелени площи. Ние искаме отмяна на зелената зона. И вие можете да направите това.